с подкрепата на S-Matic, въздушното окачване, които, колеги, нямат нищо общо с Dodge Challenger, но просто в случай има такъв и искаме да ви покажем каква е приликата въобще на групата Fiat Chrysler. Бутона за запалване, дисплеят, правим връзка за камерата. Вижте бутоните за фаровете, за осветлението на таблото, копчетата за огледалата. Ето тук, сега даваме задна. Виждате за какво става въпрос. Вижте камерата. Това случай е Dodge Challenger. Сега ще се преместим да видите при Jeep Grand Cherokee какво е оборудването в интериора и как са всичките копчета. Едно бързо ревю да направим. Ето го и ревюто на Jeep Grand Cherokee 2015 година. Нормално. Тук бутоните са почти същите. Воланът същият. Копчета за прозорците на вратата са същите. Камерата, ако го запалим, ще е същата. До тук добре, нали? Защото Jeep Grand Cherokee, нали, Dodge Challenger, въжето американски автомобили. Сега ще ви вкараме в Мезерати. Ето го и ревюто на Мезерати Гибли. Вече сме вътре. Искам да ви покажа копчетата за фаровете, с таблото, копчето за двигателя, копчета на вратата. Рано това е Мезерати. Доста скъп автомобил на фона на Dodge Challenger, примерно, или Grand Cherokee. Знаете, че в Америка Dodge Challenger не е много скъп автомобил, дори бих казал въобще. България е скъп поред причини, нали? Докарване, части и така нататък. Ето вижте, даваме задна и вижте камерата, ако се сещате, и камерата на Challenger. Grand Cherokee не ви я включвах, но тя е същата, вие знаете, няма какво да очаквате, все пак са американски автомобили. Това е италиански автомобил. Скоростния лост са променили малко. Тук копчетата са променени, нищо не мога да кажем, няма нищо общо. Камерата, дисплея са еднакви. Да, таблото с уредите е доста по-различно от това на Challenger и на Grand Cherokee. Но виждате колко много съвпадение има. Казва си думата с групата Fiat Chrysler. Тук може да видите и бутоните, които на Challenger ги видяхте. За отварянето на вратите, ако някой не знае за какво са. Тук са пак почти същите. Просто малко формата им е съвсем леко разделена, но самото отбране 1, 2, 3, самата идея. Това е от нас. Благодарим отново на въздушното възкачване от S-Matic. Те ни предоставиха да направим това ревю на тези марки автомобили, които много от вас не знаеха, че се правят от един производител или просто не се бяха качвали. С това видео ви разходихме в интериора на този вид автомобили. В случая това е Мезерати Гибли. И разбрахте за какво става въпрос. Това Гибли, в случая точно това е с, ако не знаят някой, с мотор от Ферари, но просто по-малък. V6 е, няма турбо и така.